Министерка, дали договорот за прашањето за името може да биде доволен повод за скептичните Франција и Холандија да се согласат со отварање пристапни преговори со Македонија? Аз съм много убедена, че ако се реши въпроса с името, до което сте много близо, и аз поздравявам двамата храбри премиери, премиера Заев и премиера Ципрас, както и двамата храбри министри, изобщо храбрите кабинети, че са близо след 27 години да решат този спор, от който Република Македония нищо не спечели. Всъщност забавихте започване на преговорите за членство поне 10 години. В един момент имаше изолация със съседите, така че ако това се случи, на 26-ти, когато ще бъде съвет общи въпроси, който аз ще председателствам, и след което на 30 юни европейските лидери ще вземат решение за започване на преговорите за Република Македония. И аз бих призовала, не изпускайте момента. Защото ако не се случи сега, моите оценки са, че ще се забави процеса с поне още 2 години и половина, и това в най-добрия случай. Защото идват изборите за Европейски парламент 2019 година, след което има време за формиране на нова комисия, което ще стане до края на 2020, и най-ранната евентуална възможност следваща е средата на 2020 година. Не мисля, че македонският народ заслужава да чака, че македонските граждани заслужават да чакат още 2 години и половина. Знам, че е трудно, не беше лесно и преди подписването на нашия договор. И това, което обаче видяхме, е, че нищо лошо не се случи. Подписването на договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество между Република Македония и Република България, всъщност, вчера и вашия премиер го каза, отпуши процеса, даде тласък, даде смелост за разрешаване на другите въпроси. Дали сте во контакт со француските и со холандските колеги во последниот период и кои се нивните ставови сега во моментот? Цяла Европа помага за това нещо. България, знаете, е изключително фокусирана и полага неимоверни усилия. Нашия премиер се чува, говори и с канцлера на Германия, и с Тереза Мей, с министър-председателя на Великобритания, и с президента Макрон, и с всичките други, с Рюте в София. Много време говорихме за двете държави. В София, знаете, същото беше и с президента Макрон. И всичките лидери приветстваха тогава, когато двамата премиери Заев и Ципрас обявиха, че са много близо до решаването на дългогодишния спор. Така че да, в постоянен контакт сме с тези държави, които са по-скептични, не толкова конкретно за Република Македония, само като цяло за процеса, свързан с разширяването. Но в крайна сметка това е началото на преговорния процес. Аз съм убедена, че в хода на преговорите, когато покажете, че може да правите реформите, тези държави, когато дойде време за членство, няма да имат този голям скептицизъм. И мисля, че сега е шанс. Да, в разговори сме, съм убедена, че ако се реши името, ще стане на 26 и на 30. Европските народни партии, откаде што доаѓа и премиерот Борисов и вие самите, последни реагираа во однос на договорот со Грција. Дали ИПП работи со Нова демократија и со ВМРО ДПМН кои се против договорот со Грција? Да. На срещата в София, знаете, че винаги има традиция преди европейски съвети, неформални, да се срещат лидерите на политическите семейства. Една от основните теми и разговори там на всички лидери от Европейската народна партия, от ИПП, и с нашия премиер, и с канцлера Меркел, беше да се опита да убедят и гръцката опозиция, и вашата опозиция да подкрепят решенията на кабинета или дори да не подкрепят, да не пречат. Това са ваши вътрешни работи, но полагаме всички усилия това да се случи. И това, което ИПП излезе с две становища, и то много силни в подкрепа на подписването, така на обявяването, че са се разбрали двете държави. Дали Северна Македонија, името Северна Македонија на некој начин засега ја тангира Република Бугарија и за какви допълнителни гаранции зборуваше и премиерот Борисов и председателот Радев? Знаете ли, ние сме признали Република Македония първи, с цялото име. Това, което е много важно за нашия договор да се изпълнява. Там има гаранции за липса на териториална цялост. Забелязахме, че и в договора, проекта на договор между Република Македония и Република Гърция също има две клаузи, които изрично
подчертава, че договора, който ще подпишете утре, не е насочен срещу други държави и не трябва да противоречи на предишни договори, влезли в сила, които са подписани дали от Република Гърция, дали от Република Македония с други държави. Гаранциите ще бъдат изпълнени на договор, който имаме. И днешният фестивал, между другото, е един чудесен пример, както и вчерашният театър, на който бяхме заедно с премиера Заев. Това е начина. 24 май беше също. Можехме ли да се представим да се случи допреди това? Крайно време е да престанем да се гоним по коридорите на Ватикана, кой ще бъде пръв. Крайно време е да честваме заедно общата ни история и общите ни герои. Това е начина. И виждате какво се случи след подписването на договора. От 2 август до 31 декември 11,5% ръст за 5 месеца на търговията между двете държави. Почти 10% повече туристи. 100% се увеличил интереса на българския бизнес. Това е по проучване, направено от самите работодателски организации в България, да инвестират в Република Македония. Нищо негативно не се случи. Убедена съм, че това е начинът да вървим напред. Създадахме и смесената мултидисциплинарна комисия. Нека историците да се свършат работата и да се разберат за нещата от близкото минало, които ни разделяха доскоро. Имаме много път да извървим все още, но начинът, по който сме тръгнали, е правилният. На крај за одлуката да ги откажете средбите со председателот Иванов, шефот на македонската држава коментираше дека ваша одлука не е во духот со улогата на председавач на Европската унија. Знаете ли, аз мисля, че нашия премиер на летището много ясно каза каква беше причината. Аз искам да подчертая, че причината беше, че точно защото като председател на Европейския съвет България положи толкова усилия още преди да стане председател да отблокира европейската перспектива на страните от Западни Балкани. Процесът беше блокиран, нека да си го кажем. Европа, ангажирана в собствените си проблеми, ние имаме много проблеми, някакси не помагаше, но не беше в основния и фокус това какво се случва с съседите. От забравена почти тема и направихме първа тема във външната политика на Европейския съюз. В някои от държавите, от 6 държави, за първи път в историята им бяха посетени от президент на Европейския съвет, от президент на Европейската комисия, от 2 комисари. Целият свят беше в региона. Стотици, не преувеличавам, форуми се проведаха, свързани с европейската перспектива. Свързаност, дигитален пазар, млади хора, сигурност, правосъдие във всяка една сфера на политическия живот и обществения живот. В София аз гледах и не можех да повярвам, и слушах и не можех да повярвам. Световна банка, Европейска инвестиционна банка, Европейска банка за възстановяване и развитие се състезаваха кой ще направи повече програми, ще даде повече пари за свързаност и за проекти в региона. Така че, напротив, точно това цели България. И когато сме много близо до крайния процес, от много голям скептицизъм в началото, много голям, на много държави, до толкова близо започване на преговорите, решаване на въпросите, не мислихме, че има какво повече да кажем. Не искахме да се мешиме във вътрешния ви спор. Премиера много пъти се е виждал с президента Георги Иванов, но не мислим, че поведението и нямаше просто какво повече да се каже. Причината беше, не желаем да се месим в този процес и не желаем по никакъв начин да се омаловажават усилията, които се полагат и от Република Македония, и от Република Гърция, и от Република България за решаване на тези въпроси и от целия свят. Ще припомня нещо. В първите 15 минути, когато подписахме нашия договор на подписването, ние получихме поздравления от целия свят. От Канада до Нова Зеландия. Нека да не го забравяме това. Никой, може би, не вярваше, че 2 балкански държави са способни да седнат на масата и за кратко време сами да си решат проблема. Това се дава за пример и до ден днешен. Това, което правят и двамата ви премиери, и двамата външни министри между Република Гърция и Република Македония, ще се дава също за пример съвсем скоро. Така че аз наистина пожелавам успех и здраве на всичките македонски граждани. Пожелавам успех, здраве и мъдростта да продължава и кураж да довършите процеса, защото процесът е дълъг за името. Видях договора ви и съм убедена, че ако приключи тази седмица ратификацията,
на 26 ще има решение за започване на преговори. Благодаря много. Аз се благодаря.